Това видео достига безплатно до вас благодарение на нашата общност от дарители. Включи се и ти в Patreon. Историята за разделянето на Кубратовите синове и преселването на Аспарух към земите на Дунавска България едва ли е непозната тема за мнозина. Но малко известни остават сведенията за многобройните българи, поели към вътрешността на Европа в предходните векове. Далеч преди създаването на Стара Велика България, те извоюват редица победи по бойните полета, с които си спечелват уважението на околните племена и държави, възвеличавайки името на народа си. Част от тях впоследствие се завръщат към старите си поселения, но не са малко и онези, които остават и още тогава обвързват живота си трайно с Балканите, Западна и Централна Европа. Българите са сред народите, които са увлечени от великото преселение на народите от самото му начало. Живеещи по това време в Закавказието и Приазовието, немалък дял от тях изоставят земите си, за да се включат в Хунския военно-племенен съюз. Така още към втората половина на IV век, в многобройни грабителски походи, те нахлуват във вътрешността на Европа и се установяват в Панония и Карпатските котловини, а по всяка вероятност ограничено и на Балканите. След разпада на хунската държава през втората половина на V век, някои от тях на свой ред се насочват към Малка Скития. Благодарение сведенията от историята на Павел Дякон, научаваме за сблъсъци на българите с германското племе на лангобардите от началото на V век. Той разказва как една нощ, когато всички си почивали небрежно отпуснати, внезапно върху тях налетели българите, наранили повечето от тях и погубили мнозина. Те толкова вилнели из лагера им, че погубили самия крал Алгемунд и отвели в плен единствената му дъщеря. Големият български успех е последван от нова победа на бойното поле, в която лангобардите са обърнати в позорно бягство. Въпреки това, под предводителството на новия си крал Ламисион, те успяват да наделеят в сблъсъка и да се здобият с богата плячка. Към края на V век българите започват все по-активно да се намесват и в съдбините на Балканите. На първо време те пристигат там не като врагове, а като съюзници на Източната Римска империя. През 480 година са повикани от император Зенон, за да му окажат съдействие срещу остготите, но са победени в Тракия от предводителя им Теодорих Страбон. Малко по-късно ги срещаме отново да се сражават срещу друг от остготските първенци – Теодорих Велики, при река Сава, този път на страната на гепидите. Макар да се бият храбро, българите са победени, а във връзка с пленяването на техния вожд Бозан и изправянето му пред остготския крал Енодий, написва известното похвално слово за крал Теодорих. В него той разкрива следното за българите. Това е народът, който преди тебе имаше всичко, което пожелавал. Народ, у който този е придобивал титли, който е купувал благородството с кръвта на неприятеля, у който бойното поле прославя рода, понеже от тях се смята без колебание за по-благороден оня, чието оръжие е било повече окървавено в сражение. Те са народ, комуто преди битката с тебе не се е случвало да срещне противник, който да му устои, и народ, който дълго време е извършвал войните си само с набези. През следващите години конфликтът между гепидите и съюзните им българи от една страна и Теодорих Велики не затихва. Стига се до там, че през 504 година войска на краля нахлува по посока на Сирмиум и им нанася ново поражение. Понеслите загуби обаче не са в състояние да възспрат българите. През следващите десетилетия вече самостоятелно те нахлуват на Балканите и подлагат на големи опустошения земите на Източната Римска империя и най-вече Тракия. В битка с тях край река Цурта през 499 година е убит военачалникът на диоцеза Илирик Арист. За да се справи с опасността за столицата си, идваща от тях и други племена между Деркон на Черно море и Силиврия на Мраморно море, империята издига Дългата стена, известна още и като Анастасиева. Отново срещаме българите като един от водещите елементи в бунта на Виталиан, разтърсил Източната Римска империя из основи от 513 до 515 година.
За него знаем, че преди да се устреми към властта, е командващ на федератите по река Дунав. Мнозина учени издигат хипотезата, че гръбнакът на войската му всъщност се състои от български федерати на империята, докато други виждат в тяхното участие привличането им като наемници от него. При всяко положение, българите използват бунта като възможност да подложат на грабеж Тракия, Скития и Мизия и да разорят множество градове. Виждаме ги в центъра на събитията при сражението край Акрида, когато е посочено, че след победата на Виталиан, именно те пленяват водача на римските войски, изпратени срещу него Ипатии, и му го предават срещу откуп. Българи са сред главните действащи лица и в неуспешния поход на бунтовника срещу Константинопол през 515 година. Именно в този период, наред с походите в търсене на плячка, нараства и броят на българските заселници на Балканите. Разполагаме със сигурни сведения за групи от тях, които през 6 век вече обитават трайно земи на полуострова. През 40-те години на века Козма Индикоплов ги посочва в своята християнска типография, като пише, че възвестяват Христовото Евангелие и изповядват възкресението на мъртвите, т.е. са християнизирани. Според метода, по който той изрежда в типографията си останалите народи, можем да заключим, че посочва българи, живеещи източно от Илирик и северно от Елада, т.е. във вътрешността на Балканите, а не само по периферията и граничните зони. Българите, които населяват Закавказието и Приазовието, също не остават на страна от историята на източната Римска империя и Балканите. Водещи сред тях са племенните съюзи на Кутригури, отбелязани от Прокопий Кесарийски на запад от Азовско море и река Дон и намиращите се на изток от тях Отигури. По всяка вероятност, Кутригурите владеят и земи в степта между реките Дон и Дунав, което им осигурява лесен достъп до балканските провинции на империята. През целия VI век българите не престават с набезите си срещу ромеите. Изворите ни споменават за понесени от тях поражения през 530, 535 и 538 година, които обаче не оказват сериозно влияние. Към тази мисъл ни насочва обстоятелството, че опустошителните им нахлувания не само не отслабват, а увеличават мащабите си и според някои дори стават ежегодни. Разорени от тях са територии от Дългата стена и Илирик до Тесалия и чак до Термопилите, а наред с това те вече превземат и здрави крепости. Особено сериозен е набегът им през 539-540 година, когато заедно със себе си, според Прокопий Кесарийски, отвеждат 120 000 пленници. Макар по времето на император Юстиниан I българите да продължават с плячкосването на ромейските земи, някои от тях са привлечени в неговата войска и са сред най-ценните участници в походите на Велизарии, биейки се в редиците на конницата. Сведенията за богатите дарове, които Юстиниан I ежегодно изпраща на Кутригурите, на свой ред пораждат различни хипотези в родната историография. В тези негови действия някои съзират включването им на страната на империята като федерати, докато други смятат, че става дума за обикновен опит да се купи мирът с тях. Въпреки това, не минава дълго време, докато Кутригурите отново се сблъскват с ромеите. През 551 година, по молба на гипидите за помощ срещу лангобардите, те им изпращат 12 000 бойци. Кутригурите, водени от Хиниалон обаче, пристигат по-бързо от очакваното в момент, когато гепиди и лангобарди все още имат действащ мирен договор. Поради това са принудени да се насочат към ромейските земи, като нанасят огромни щети на Илирик и Тракия. За да се справи с тях, империята прибягва до хитрост. На нейна страна с щедри дарове е привлечен вождът на Отигурите, Сандил. Той преминава река Дон и разбива изненаданите си родственици Кутригури, взимайки в плен много от тях, заедно с жените и децата им. След като изпълнява замисъла си, Юстиниан предлага на победените българи земя за заселване в Тракия, ако се задължат да останат верни на империята и да се бият с нахлуващите срещу нея племена. Част от Кутригурите се съгласяват с поставените условия и 2000 от тях се настаняват със семействата си на Балканите. Случилото се разгневява от игурския вожд Сандил,
който упреква Юстиниан за направените отстъпки и го обвинява, че осигурява по-добър живот на враговете му от този на неговите хора. Но понесеният удар и вълната от изселници не възпира котригурите отново да поемат в грабителски поход срещу ромеите. През 558-559 година, водени от Заберган, те преминават замръзналия Дунав и напредват чак до Тракия. Там се разделят на 3 отряда към Константинопол, Елада и Галиполи. Нанасят сериозни опустошения по пътя си, но са отблъснати, а империята прилага изпитаното си оръжие за справяне с тях. Котигурите са подтикнати да ги нападнат и в следващите години двата български военно-племенни съюза са вплетени в продължителни сблъсъци помежду си. Те оказват тежко въздействие над тях, като според Агатии ги отслабват до такава степен, че дори да загубят племенното си наименование. Причина за залеза на котригури и отигури се крие и в появата на нови силни врагове в лицето на авари и тюрки. Към 558-562 година под ударите им отигурите са подчинени, а котригурите се включват в аварската държава и се заселват в Панония. В Хаганата те заемат важно място и се ползват със съществено влияние. Активно участват и в мащабните походи на аварите срещу Византия от края на VI век, както и в обсадата на Константинопол от 626 година. През 631-632 година между тях и аварите обаче се стига до конфликт за върховенството в Хаганата. В него българите са победени, като голяма част от тях са избити, а 9000, заедно с жените и децата си, намират убежище в Бавария при франкския крал Дагоберт. Неговата благосклонност се оказва прикритие за реалните му намерения и една нощ той неочаквано нарежда българите да бъдат избити. Едва 700 мъже и семействата им се спасяват и под водачеството на Алциок се заселват във Венецката марка под покровителството на славянския вожд Валук. Павел Дякон на свой ред пише за българи, които под предводителството на Алцеко през 663 година се явяват пред лангобардския крал Гримуалд и му обещават верността си срещу земя за поселение. Той ги препраща към сина си, херцог Ремуалд в Беневенто, който удовлетворява тяхното искане и им дава обширни територии наред с пустите по това време Сепино, Повианум, Изерния и други градове. Там те оставят траен отпечатък, като имаме сведения, че дълги години продължават да говорят на своя роден език и не забравят корена си. В историографията и до днес се води дискусия дали Алцеко е идентичен с неназования по име пети син на Канкобрат. Несъгласните с тази хипотеза смятат, че поради сходството в имената Алциок и Алцеко са една и съща историческа личност и прогонените от аварския Хаганат българи всъщност са тези, заселили се край Беневенто. В крайна сметка, трябва да посочим, че това далеч не са първите българи, които се установяват на Апенините. Част от тях стъпват на полуострова още при походите на Велизарий и Нарзес, като през 546 година командването на ромейския гарнизон в Перузия дори е поверено на българина Одолган. През 569 година друга изселническа вълна пък се настанява в Ломбардия, Етрурия и Лигурия, след участието си във военен поход на лангобардския крал Албоин. В италианските земи българите не успяват да създадат своя държава, подобно на Дунавска или Волжко-Камска България. Така с течение на времето те се смесват с местното население, но следите от присъствието им и до днес са видими в имената на градове и местности в районите на тяхното заселване. Значимостта на първите българи, които се отправят към вътрешността на Европа, не бива да се пренебрегва. Тя е важен дял от родната история и ни разкрива един динамичен период на взаимодействие между българите и редица племена и народи от огромно географско пространство от Кавказ и Балканите, чак до Апенинския полуостров. Недостига на сведения за тях обаче не ни дава възможност да разберем имат ли и каква е ролята им в Дунавска България и дали успяват да дочакат аспаруховите българи или далеч преди тях вече са приобщени към местното ромейско население на Балканите.